Привет, прекрасни, от моя пролетно-летен офис. Вече, надявам се, времето е официално открит сезона за разходките навън, паркове, горички, поляни сред природата. За това днес ще ви дам една рецепта за спрей, как да се предпазим от кърлежите, комарите също няма да закъснеят и всички такива гадинки, които можем да намерим в тревата или местата, на които се разхождаме из природата. Този път спрейчето ще е с патентования бленд на doTERRA TerraShield, който е съставен специално за тази цел. Рецептата ще намерите в YouTube канала ми.